Локацията я виждате сами. Дондуков и Раковска. 117 квадратни метра чиста площ в сърцето на София и бизнес, който вече повече от 4 години носи висок доход от краткосрочни наеми. Елате да ви покажа. Сградата е масивна стара тухла, както сами виждате, с отлично поддържани общи части и имаме и чисто нов асансьор. Апартаментът е с чиста площ от 117 квадратни метра, както виждате, разделен от две самостоятелни части. От една страна имаме просторен тристаен апартамент, както сами виждате, готов за живеене, а в съседство имаме студио, което вече повече от 4 години носи много добра доходност през платформите за краткосрочни наеми. Вие не купувате просто жилище, а готов и разработен бизнес модел. Ако искате да научите повече за имота или да ви организирам оглед, свържете се с мен. Цената. Цената е 577 000 евро.